Здравейте, уважаеми зрители! Добър ден! Отново сме заедно с предаването на Агората. Аз съм Ангел Гранчаров. Искам да ви кажа най-напред, че днес, точно на днешния ден, се навършва цяла една година от възникването на това предаване. На 23 октомври миналата година беше първото предаване, първото излъчване на предаването на Агората. Ето измина една година с наши срещи. Слава Богу, успяхме всяка седмица, 4 пъти в месеца, да се срещаме през цялото време, без прекъсване. Да си пожелаем, че така ще продължим и занапред. Живот и здраве да е само. А днес съм поставил една тема, която да се надявам ще заинтересува повече хора. Тя е така поставя един много загадъчен, важен за всеки човек въпрос. Какво става след смъртта с душата на човека и остава ли нещо от човека? Формулирал съм тази тема така, както немският философ Имануел Кант е формулирал този въпрос. Смъртна ли е или е безсмъртна човешката душа? Може да се формулира по други начини. Има ли безсмъртие на душата? Има ли живот след живота? Има ли абсолютна смърт, т.е. при умирането? Между другото, тази дума умирам означава, че се разделям със света. Но дали е единствен този свят, в който живеем? Нали, това е една голяма загадка. Възможно е да има един друг свят, по-добър свят, духовен свят. Това е да е именно родината на нашата душа. А душата, да допуснем, това е Божията искра в човека. И следователно при смъртта, нали, да най-вероятно, както мнозинството от хората са убедени, нали, душата не умира, а се отделя от тялото и заминава на едно пътешествие, което ще я заведе в истинската ѝ родина, в духовния свят. Така, няма как, разбира се, да се отговори положително или отрицателно, твърдо, нали, и да се докаже каква е истината по този въпрос. Този въпрос не случайно си остава открит за всеки човек, всеки може да мисли по него. И това, между другото, е много хубаво, защото ако ние знаехме с точност как стоят нещата, вероятно би се загубил огромната част от смисъла на нашия живот. Ако знаехме какво точно става с човека, с душата, с тялото знаем какво става, нали? И ходим на гробищата при починали наши близки хора, нали? Страдаме за тях, но възниква ето този въпрос, който е измъчвал всеки човек, вероятно, нали, и особено много пък философите. Възможно ли е да умре душата? Има ли смърт за душата? Има доказателства за така нареченото безсмъртие на душата, защото какво е смъртта? Смъртта е разпад, разпадане. Възможно ли обаче да се разпадне нещо, което не се състои от части? Човешката душа е нещо единно, неделимо. Душата е нещо цялостно и щом като не се състои от части, следователно няма разпадане, следователно няма и смърт за душата на човек. И щом няма смърт, значи има безсмъртие. Сега, темата за смъртта, нали, за живота след смъртта, за вечния живот, нали, наистина е една много интригуваща тема. Има така една голяма област на езотеричното, има хора, дето се занимават с тези неща. Нали, те си имат своите разбирания, защищават си ги. Този въпрос не може да бъде безразличен не само на отделно взетия човек, а казахме и на философите, които търсят истината по този въпрос. Не случайно, вероятно, този, който е създал всичко, е направил така, че ние няма как да узнаем точно истината при живе. Нали? Пак казваме, никой не се е върнал от този свят, за да ни разкаже как стоят точно нещата. Разбира се, всеки от нас, ние сме смъртни същества, ще има тази възможност да научи
Да, обаче нас не интересува сега. Аз наскоро тези дни, разговаряйки с млади хора, с мои ученици, 11-ти клас учат философия, поставих такъв един въпрос и за моя изненада, нали, независимо от това, че са млади хора, те проявиха горещ интерес към темата, стана чудесна дискусия. Именно това ме така подтикна да избера и такава тема за днешното предаване. Сега, много неща казаха там учениците. Нали, оказа се, че има... това е радващо, според мен, сред тях, нали, деца, които са възпитани по този начин, че няма как душата да умре, че има безсмъртие. И това е много важно, защото живейки с едно такова убеждение, човек много внимателно се отнася и по подобаващия начин се отнася към живота си тук, на тази земя. Защото ако след смъртта няма нищо, нали, или има едно голямо нищо, всичко свършва, смъртта е абсолютен край и финал на всичко, човек изчезва изцяло и нещата изглеждат тогава по един начин. Но ако има безсмъртие, ако нещо остава от човека, нали, съвършено по друг начин, тогава ние така се отнасяме към живота си и го разбираме по подобаващия начин. Виждате как тия въпроси са свързани, темата за смъртта с темата за живота, и според това как разбираме смъртта или какви убеждения имаме по този въпрос, вярваме ли в безсмъртието, не вярваме ли, това по някакъв начин много силно, мощно влияе върху поведението ни, върху отношението ни към жизнените реалности, докато сме тук на този свят. И вероятно и благотворно влияе. Ако човек ли е убеден, че няма абсолютен край, че със смъртта не изчезва всичко от човека, че нещичко остава. Така, да се надяваме, повече хора ще се замислят по този въпрос, да обменим заедно някакви така идеи. Аз твърдя това, и разбира се, това не е нещо оригинално. Ето Имануел Кант също много сериозно е осмислил ситуацията и твърди, че освен по този въпрос за безсмъртието, има и още няколко други въпроса. Примерно за въпроса има ли Бог. Ние също така не можем да знаем. Нашия теоретичен разум, нашия ум, не му е по силите да отговори на този въпрос. Няма достатъчно информация. Той се заплита в ужасни противоречия, когато се опитва да даде така точен отговор с доказателства. Разбира се, той може да докаже и една точност, и другата. Има Бог, няма Бог. Може да се постараем да намерим доказателства, така да се каже, и за едното, и за другото. Но кое от двете е истината, тогава това съвсем не може да го реши нашия теоретичен разум. Но пък същевременно у човека е заложена една такава не по-малко велика способност от разума, и това е вярата. Това, което разумът не може да реши, и то не кой да е разум, а теоретичния разум, вярата го решава без никакво затруднение. Има Бог, вярвам в тази истина и това на мен ми е напълно достатъчно. Това убеждение ще ми даде съответно насока в разбиранията на живота, моето отношение към другите хора и така нататък. Няма Бог. Хора, които мислят по този начин или вярват в това, че няма Бог, тези хора пък съвършено друга философия изповядват, по друг начин разбират нещата и си ги обясняват. Сега, доколко при такива хора е задоволително цялото обяснение, вероятно им е напълно задоволително, щом живеят с него, ако им задоволява нуждите. Сега има една така, едни известни коварни моменти. Примерно, много е възможно на някои хора да им се иска, силно да им се иска да няма безсмъртие. Защото ако има безсмъртие, тогава, нали, да речем, да допуснем, тогава ще има кой да те запита, ти защо живя по този начин, ти какво направи с живота, който ти дадох. Този, който ни е дал живота, той има право да ни запита. Много е интересно, когато поставя такъв въпрос, а кой ни е дал живота, без замислене повечето хора отговарят
родителите са ми дали живота, моите собствени родители. Да, обаче, как е възможно? Родителите са човешки същества, нима имат тая способност да сътворяват живот. Те може би просто са така били използвани като средство, някой друг, значително по... Нали, една творецът на всичко, именно Бог, ни е дал живота. Би трябвало, нали, да разсъждаваме по този въпрос трезво. Той е сътворил живота и следователно ни го е дал. На него дължим и тази голяма отговорност. И само той има право да ни пита ти как живя ти, защо постъпи по този начин, ти какво направи с живота си. Тези въпроси са явно за много хора неудобни и не желаят да бъдат питани, защото вероятно са си въобразили, че могат да правят всичко с живота си. Да, обаче този живот не е твой, не е собствен. Ти не си си го дал сам, ти не си го сътворил. Оня, който ти го е дал, на него дължиш цялата отговорност за това какво си направил. Та, мисълта ми е, че тия хора, дето... Аз така искам да ви провокирам и вие да вземете отношение. Аз така си представям нещата при тия хора. Вероятно, силно им се иска да е така и затова вярват, че няма безсмъртие, че всичко свършва с умирането и тялото умира, и душата умира, настъпва абсолютен мрак, нали? Безвремие и прочее. Да, сякаш човека не е бил. Остава в спомена на хората, които са го познавали, или ако някакви знаци е оставил на тази земя. Но в крайна сметка всичко изчезва. Един вид зад една такава философия стои силното желание на някои хора да не поемат цялата отговорност за собствения си живот, да се скрият, да избягат от тази ужасно тежка отговорност. И неверието в Бога и съответно неверието в безсмъртието на душата им помага, нали, да получат известен така мним комфорт, да са спокойни. Обаче съмненията си остават, няма как да си сигурен, нали? Тук веднага си спомних за този облог на Паскал, френския философ Паскал, който, нали, разсъждава какво губим и какво печелим, ако допуснем, че има Бог, и ако няма Бог, и печелим в единия случай безсмъртие, а нищо особено не губим. Разбира се, човекът се лишава от известни неща, ако има на ум това, тази евентуалност, че Бог съществува и той ще ни пита как живя, какво направи с живота си. Но това пак е за наше добро, от друга страна. Така че ти няма какво толкова да си загубил. Но хора всякакви. Така, темата, мисля, я поставих. Заповядайте, много ми е интересно как възприемате казаното до тук. Аз, разбира се, бих могъл още неща да ви кажа. Така доста съм мислил по тези въпроси, писал съм. Мен специално най-силно ме интересува в заниманията ми с философия, а и като човек, темата за живота, за човека, за свободата и, разбира се, за времето. Имам такава една книга, Преследване на времето, се казва, или под заглавие Изкуството на свободата, защото именно ето няма да живеем вечно. Тук, на тази земя, това поне е сигурно, че ще живеем само веднъж, втори шанс едва ли ще ни се даде, макар че знаем, че индийците на изток, в източната философия има тази вяра за прераждане на душите и че може много пъти да се живее тук на този свят. Според това как си живял, разбира се, може да душата ти да не се така прероди в друг човек или да израсте в духовно отношение, а да дегенерира и ти, примерно, да се преродиш под вида на едно животно, примерно. Но това е, нали, друга култура, друга философия. У нас е модерно, много хора, нали, като не са успели чрез нашата култура, чрез нашата
европейска западна философия да задоволят своите така духовни нужди, се обръщат към изтока, стават будисти и прочее, конфуцианци. Имаме тази свобода, всякакви можем да бъдем. Но това поне е сигурно, че на този свят така, два пъти пак нали, си е загадка, но втори шанс няма да ни се даде най-вероятно. Доколко е сигурно, казах, е спорно. Така, тук имам чувството, някой се опитва да набере, но да. Добре. Добър ден. Заповядайте. Заповядайте. Добър ден. Добър ден. По повод това, което сте обявили днеска като тема, да. Значи за нас като вече зрели хора, и които знаем, че ще седим един път от тази земя, е по-добре да вярваме, че човешката душа е безсмъртна. И да ви кажа, аз вярвам във възмездието. Не знам в безсмъртието, просто не знам дали да вярвам. Ще разберем след всички след години, ако наистина е безсмъртна човешката душа. Но китайците имат една много мъдра поговорка. Те сравняват оргазма при човека с, казват му, малката смърт. Значи, явно смъртта е нещо хубаво и мисля, че така трябва да се настроим всички, да нямаме страх от смъртта. От това, че ще тялото ни се спасява от болести, от тежък живот. Да ви кажа, аз на времето баба ми почина, аз съм над 50 години, но така се наложи да гледам баба си в болницата, почина ми в ръцете. Ами тя почина, направо се освободи от това, от което беше болна. Тя заспа. От тогава нямам страх от смъртта. И може би човек трябва да се сблъска така очи в очи със смъртта, за да разбере, че не е чак толкова страшно. Че ние сме дошли до тази земя и смъртта е част от живота. Да. Благодаря за внимание. Благодаря. Ето госпожата постави много по интересен начин този въпрос. Страшна ли е смъртта? И тя твърди, че не е толкова страшно. Това е успокояващо, защото много хора се страхуват от смъртта. То има различни видове смърт, нали? Някои си отиват така по един начин по-спокойно, нали? А пък други умират вероятно по-мъчително. А какви ужасни мъки, нали, са свързани с умирането, това, нали, не можем да знаем. Но ето успокоителна е тази теза, че смъртта не е страшна. Тук се сетих за изказване на гръцкия философ Епикур, който твърди, смъртта не е... Смърт не съществува. Ето точно цитирам думите ви. Смърт не съществува, защото докато нас ни има, нея я няма, а когато тя дойде, нас ни няма. Нали, така твърди Епикур и той също поддържа теорията на госпожата, че смъртта не е страшна. Един вид се разминаваме. Докато нас не има, смъртта я няма. Щом тя дойде, нас вече ни няма. Дали изцяло ни няма, това е обаче много така сложно да се разбере. Това е една голяма загадка. Съвсем да ни няма. Нали? Сега, зависи от хората. Аз лично не мога да го асимилирам. Как така? Нищо да не остане от човек. Все едно не е било нищо. Всичко изчезва, съзнанието му сякаш е някакъв, ето този същия Епикур, той е материалист, твърди, че душата е нещо подобно на топъл въздух, излиза от душата и се разсеева, а излиза от устата при умирането, този топъл въздух и се разсеева. И нали, те също разсъждавали какво точно душата, че била съставена от най-фини някакви атоми, била материална и така нататък. Има всякакви разбирания. Говоря за гръцките философи и материалисти. Не бива да се така подвеждаме по този въпрос, че онова, което ни се вижда изгодно или по-приятно, да му отдаваме приоритет и да казваме това, тази е истината. Може много неща да ни се желаят да бъдат по този начин, но дали наистина са така, това е вече съвсем друг въпрос. Вероятно, така аз съм разговарял с хора, които се занимават с медицина, имам такива приятели, обсъждали сме тая тема.
много сериозно за умирането. Има една книга, между другото, на Реймънд Муди, «Живот след живота», където той е събрал, американски така, изследовател да го наречем, събрал е спомени на хора, които са били в клинична смърт, в вече един вид на границата между живота и смъртта, даже сякаш са отишли малко, видели се какво има зад границата, имат някакви спомени, но след това са били върнати към живота. И удивителното е, той ги е записал техните разкази, че общо взето говорят едни и същи неща, какво са видели в ония момент и там, когато един вид душата се сякаш се е откъснала от тялото и е тръгнала на път за на едно пътешествие към другия свят, към своята истинска родина. Виждали там някакъв тунел, нали, с някаква ужасна скорост се движи, някаква река, на брега на реката от другата страна и светлина съответно преди това в тунела. Мамеща светлина, а на другата страна на тунела виждали така сенки или какво контури, някакви непознати хора, които ги умрели преди това, хора, които ги викат, призовават, но след това с някаква сила обратно по тунела и са се връщали тези хора към живота. Аз съм я чел още в студентските си години тази книга, сега това ми е останало в съзнанието, разказвам ви. Много интересно. След малко ще продължа да дам думата на... Добър ден! Заповядайте! Ало? Ало? Чувате ли? Не, не се обади тук зрителя. Или не ме чу, може би проблем в техниката. Та... Между другото, един български философ, казва се Сергей Герджиков, от Софийския университет, професор по философия, той написа една книга «Лицата на смъртта». И там разказа и собствени преживявания, собствен опит, така смъртен опит, подобно същите. Той потвърждава тези така наблюдения, описания на Муди в книгата «Живот след живота». Разказва същите неща, че ги е видял, когато нали, се занимава с алпинизъм, паднал, нали, контузил се, нали, много тежко състояние. След това при възстановяването, нали, когато с патерици така нататък се разхождал в коридора, изведнъж пак се станало така, че паднал и вече в това състояние го занесли на масата, където са се опитвали да го върнат лекарите и той разказва как един вид цялата болка, която е чувствал в един момент изчезва, нали, никаква болка, прекратява се като с нож и сякаш душата се откъсва от тялото и застава и той вече отгоре вижда какво става там в спешното на болницата или интензивно, или как се казва, дето се опитват да го върнат към живота, лекарите се суетят и той наблюдава, нали, с някакво блажено така спокойствие, душата му наблюдава и след това всичко това, което ви разказах вече за онзи тунел и връщането, а и когато душата се връща в тялото, съответно остава някакъв, пак се появява усещането за болка. Значи тази физическа болка, свързана с тялото, да не говорим обаче пък за другата болка, душевната болка, когато човек се разделя с този свят, нали, с толкова спомени, живели сме, нали, някой по-дълго, някой по-кратко, но сме обикнали, привързали сме се, обикнали сме този свят и разделата с него, вероятно това е една част от ужаса при смъртта, че човек се разделя с този свят, с близките си. Много хора ето за това страдат. Не за толкова друго, нали, че ти самия един вид си отидеш на пътешествие, вероятно някакво интересно пътешествие, в друга реалност, в друг свят. Тия неща са интригуващи и по моя така преценка или моето усещане е такова, че не са чак толкова страшни, любопитни са.
човек, особено ако се е занимавал с тия въпроси, мислил е, ще разбере истината тогава. Добър ден! Искам да разбера от доказателя как мога да обира, да разбера справки, телефонни справки. А, не мога да ви кажа. Извинявайте, тук е предаване, не знам защо звъните тук. Чак. Така. Та. Тези, нали, преживявания на умиращия човек и болката му по раздялата с този свят към близките му специално са доста така травмиращи. А иначе онова любопитство, че ти предстои пътуване, нали, а и това пък, ето също виждате как прозвуча оптимистично и успокояващо, че болките изчезват при смъртта, нали, човек един вид се избавя, ако болките свързани с тялото, с там, болните органи на тялото. Но така, много интересна е тази тема по моя преценка. Сега, вероятно, повечето зрители ги затруднява това. Сега всеки може да разказва какво е преживявал около смъртта на свои близки. Нали, ето последните минути, там, секунди от живота на човека, как именно даден човек е умирал. Тези неща са силно впечатляващи и оставят отпечатък в съзнанието на всички хора, които са преживели нещо такова. За нас специално е интересно да се замислим и за това дали не става някакси скорена промяна с усещането за време. Нали, защото ако възможно е времето така да един вид да се мигът, да застине, да се разтегли и да стане така един доста така агонията, свързан с агонията, да стане едно доста продължително страдание и това именно много плаши. Когато се замислим за смъртта. Наистина е затрудняващо това, че лично човек няма как да има личен опит за тези неща, но пък загадката си стои, ние няма нищо лошо да се опитваме да така с общи усилия да я разнищваме, да я разбулим по някакъв начин. Така, докато имаме на пауза, искам между другото да ви кажа, това списание Хуманус е... Аз много пъти го нося с мене. От септември месец се появи последната книжка. Излиза сега вече по новата концепция 6 пъти в годината, на 2 месеца веднъж. Списание за духовно и личностно израстване и укрепване на младия човек и също списание за съвременно образование. Аз мисля, съм ви го показвал. Но ето, пак напомням, не е, разбира се, за някаква реклама, защото той излиза в доста ограничен тираж. Много е интересно, че, нали, когато възникна и няколко месеца по-късно, се опитахме чрез училищни директори в Пловдив и в други градове, нали, да направим достояние на младите хора чрез тях, че съществува такава една възможност. В него могат да пишат, разбира се, предимно млади хора, но и техни учители да се изявяват в творческо отношение. Има тук сътрудници на списанието, примерно от Силистра много активно участват. Представят свои инициативи, свързани там с изкуство, култура, образование. Някои се интересуват, примерно, от киноизкуство, пишат статии, есета. Други с фотография се занимават и с компютри. Кой каквото интересно споделя със своите връзници. И така списанието започна да живее, но интересното е тук, че от Пловдив нито един училищен директор не откликна и даже по моите сведения не са направили достояние на учениците от съответното училище, че има такова списание и че биха могли да младите хора да участват в него, да се изявяват. Така става у нас обикновено. Добър ден!
Добър ден. Много ви е интересна темата, но много трудно, да, поне ще има разговор. Освен всеки да каже личното си мнение по въпроса и да, личните си преживявания, разбира се, докато е жив. След това никой не може да разкаже. Сега, най-естественият начин за края на един човешки живот, това е възрастта. А когато възрастта е придружена и с болест, става вече нещо много тежко за човека и за тези, които са около него. Трябва да ви кажа, че много често човек казва: уморих се да живея, защото живота му е много тежък, съпроводен от възраст, от болест, от това, че ангажира много хора със своето състояние. Той го осъзнава това нещо, че е в тежест, че много неща му се иска да направи, но физически той вече не може да ги направи и е само в тежест. И затова на по-възрастните и болни хора това е много често нещо. Уморих се, уморих се. Обикновено това е придружено и с болка, и с безсъние, и с безпомощност и тъй нататък. Затова ние възрастните и болните хора, като се видим помежду си, какво си пожелаваме? Лека смърт. В съня си. За да не ангажираш никой. Никой да не почувстваш страданието на най-близките, които ти много-много обичаш и се чувстваш гузен пред тях, че ги утежняваш и техния живот. Освен това, човек, докато е със акъла си, докато така може да поръчва какво що, трябва да си остави, ако не писмено завещание, то поне да си уреди нещата. Било имотни, било спомени, било аз, например, имам една такия с бижута. И аз съм си я разпределила и съм сложила бележка. Това на първата снаха на внуците, това на втората снаха на внуците, нито има още снаха, нито нищо, но аз това, което ми е в главата, съм си го оставила. И наистина има страх от това. Представете си някакви нечовешки мъки и болки. И за това си казваме лека смърт. Кво е след това, никой не знае. Но въпросът е да оставим добри спомени от нас, така да живеем, че да си спомним: баба ми така ми казваше, баба ми така ми сервираше, баба ми това ми готвише. Това е нещото, за което едни възрастни хора би трябвало да са, това да остават след тях някаква следа и тя, дай Боже, да е добра следа. Това исках да споделя с вас. Благодаря. Чудесно изказване. И много човечно така прозвуча всичкото това. Наистина, тия неща, които така виждате колко разумно прозвуча всичкото това и човечно същевременно, човек да се погрижи, да не е в тежест. Нали? Сега тук възникват и други въпроси. Аз даже си записах, ето, примерно, когато човек е в ужасни страдания в последните там дни от живота си и когато са му казали, че те, разбира се, не биха могли, нали, лекарите да кажат, че няма надежда за спасение, за връщане към живота, за евтаназията, т.е. за дали е допустимо, този въпрос бихме могли вече да го дискутираме, да пожелание на съответно на човека, нали, за да му се спестят мъките в последните там дни и часове,
защото пък не е човешко, нали, в тази. Е, разбира се, може да се помага с там медикаменти, да се намалява болката, но това вече, нали, нещата са се обезсмислили. Знаете, дискутира се този въпрос в много страни и у нас неизбежно. Добър ден! Ало? Заповядайте! Чувате ли? Имаме ли връзка? Ало? Ало? Да, да, заповядайте. Обаждаме се от село Труд. Да. Абе, аз съм на 85 години. Да. 100% инвалид. Да. От община Марица почнаха да правят улицата. 160 метра улица от Сечка. Половината я изкопаха и половината направиха като на гробище. Знаеш какво значи? Да. Да си инвалид 100% или не може да излезеш на улицата. Тази община Марица, до кога се върши така работа? Може ли такова нещо? Ние сме възрастни хора, не може да излезе, покажем главата на улицата. Да, да. Срамота е, обърнете внимание. Ами ето, много хора ще го чуят това нещо, дано длъжностни лица се така обезпокоят. Ами изпратете да. Един репортер тук, един журналист да види, да заснеме, да да, да, да. Да види народа какво прави тази община Марица. Да. Изпазват благата на селото, не ни дават средства, какво, какво да правим? Mm-hmm. Да лягаме, да умираме? Ако иска това да става, да става. Разбирам ви, да. Сигнала ви е чут от много хора, да се надяваме, че ще има... Какво да очакваме? Даме, че ще има реакция, нали, от... От кой да чакаме? И от медиите, а пък и от властта. Тези хора, на които те получават заплата, за да вършат работите, нали? Ами казва, че нашия кмет бил тук комунист, не му са полагали такива средства и така, че не може да нищо да върши. Да, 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 да. Не знам. Да се надяваме. Благодаря ви за сигнала. Ами... Да. Дайте някакъв адрес да се обадим някъде другаде. Благодаря ви. Така. Интересно как е попаднал господина тук. Но съобщи ето своята така болка. Добър ден! Ало? Добър ден. Заповядайте. От 10 на минути слушам предаването. Да. Това е било преди това изказване. Сега, всеки има различните хора, имат различно мислене. Според мен, различен начин на живот, различен начин на мислене и за смъртта, и за живота. Кой какъв начин на живот е живял? Аз ще погледна на вашия въпрос от моята гледна точка. Има това изказване, което направи госпожата, също на мен ми хареса. Но това е вече при възрастните хора. Но лошото е, че умират и млади хора. Зависи, казах, какъв начин на живот. Виждал съм 18-19 годишни момчета се самоубиват от любов. Други се самоубиват от това, че родителите им... Става въпрос за казармите. Че родителите им се развеждат по времето на това, когато те са в момента на служба. Различният начин на живот и психиката, която притежава дадената личност, било момиче или момче, стигат до смъртта по един или по друг начин. Тези неща са свързани с начина на живот и с начина на възпитание, мога да го кажа. Сега, когато стигнеш вече възраст, няма значение да определям пределна, колкото казано Господ е решил, но това е свързано и с начина на живот. Какъв живот си живял? До каква степен си изтощавал организма? Казва, че всички болести повече идват от нервната система. Зависи как си запазил нервната система и как си живял. Сега, щом стигнеш до този начин на живот, до 85, 6, 90 и нататък, естествено, че там вече ти живееш по друг начин, може би, и си очакваш дали да не бъдеш тежест на хората, дали да свършиш, както се казва, дай Боже, лека смърт. Но има хора, които на млади години съвсем съзнателно, лице изпитатели, съзнателно знаят, че всеки момент могат да бъдат постигнати, смъртта може да ги настигне. Но те умишлено, за благо на нещо, го правят. Тези хора също са свързани с смъртта. Хора, те, както вие казахте,
алпинисти. Те всеки момент знаят, че една грешка, една погрешна стъпка също е свързана със смъртта. Така че хората, ние хората сме различни и смъртта при нас е различна. Начина на живот, начина на мислене дори, на възпитание дори, всичко това е свързано. Не съм съгласен с самоубийствата, до някъде съм склонен за евтаназията, което казвате вие, но това трябва да го реши лично самия човек. Той трябва да се го даде, както каза госпожата, като дойде време и усеща, че трябва да си уредиш нещата. А този това, но онзи онова. Но когато човек усети и още има съзнание, че отива на някъде, както казвате, докторите казват, че няма смисъл, той самия трябва да реши. А не, примерно, да решават деца, жена или мъж, или прочее, прочее. Това е много философска тема, много страшна тема, според мен. Аз, може да се каже, от моя начин на живот, на два пъти ми се е случило, дето се казва, да гледам смъртта в очите. Службата, която съм служил, парашутист съм бил, нататък няма да казвам подробности, рейнджър съм бил, бил съм и на мисия в чужбина. Така че много начини на живот има, много начини на смърт има. Тези, които ги дадах, може би има още стотици, но зависи от човека. Това е. Благодаря, че ми е слушал. Благодаря ви за хубавото изказване. Повдигнахте така тема, ето за самоубийството. Сега за евтаназията и искам също да поставя един друг въпрос, защото госпожата като каза там в нейното изказване имаше такъв момент, че ние не можем да знаем какво става след смъртта. Да, обаче има хора, които се опитват тази трудност да я решат и правят така наречените спиритични сеанси, опитват се да се свържат с духовете на умрели хора. Сега, как се отнасяте към това нещо? Много ми е интересно, може да има някои хора привърженици на това нещо или по-напреднали в тази област. Аз си признавам, че не съм се интересувал чак толкова и не съм запознат, не мога много да говоря, но пък имам съответно отношение. Какво е вашето отношение към така наречените спиритични сеанси? Да се опитваме да минем по някакъв начин тази граница между живота и смъртта, да се свържем с хора, които, или с духовете на хора, които са умрели. Това шарлатания ли е? Много хора могат и така да си мислят. А пък може и да има някакви така технологии, начини за свързване. Това е една традиция от векове. Са се опитвали да правят подобни, да осъществяват подобна връзка. У нас са много популярни тези екстрасенси, там ясновидци, врачки, гадатели и прочее. Има цяла една, да я наречем, култура, свързана с тези въпроси, с мистичното, езотеричното. И мисля, че това е интересно така да се дискутира и бихме могли да го дискутираме. А около евтаназията исках да кажа, не за да закрия, разбира се, темата, човек сам казва господина да реши, когато вече е разбрал, че няма смисъл и че нещата са много тежки, дали да му бъде прекратен живота или поне да бъдат прекратени онези там средства за изкуствено удължаване на агонията. То не е вече живот, не може да се нарече живот. С апарати да се поддържа, защото медицината е така напреднала, че може да поддържа живота много дълго време, особено тези там състояние на кома и така нататък, много дълго време може. Пък от друга страна има случаи, знаете, в много тежки състояния минава година или дори две в състояние на кома, пък се връщат след това някои хора към живота. Значи, дали това не е една прерогатива на Бог и единствено той трябва да решава кога да свърши живота при този или при този човек, или ние трябва да си позволим така дързост, да се месим по този въпрос и ние да решаваме, без да сме упълномощени от никой. Защото няма ли да прилича това вече тогава на самоубийство, когато човекът сам казва, моля, спрете, не ме поддържите повече, искам да умра. Това е наподобява самоубийство. Разбира се, има особени обстоятелства, тежки обстоятелства, до някъде го оправдават един такъв факт, но по принцип самоубийството е голям грях. Добър ден!
Добър ден. Заповядайте. Моля да ме извините за повторното включване. Аз съм твърдо заеста на нервите, особено в много тежки случаи. Да. Знаете ли, имах коти, което беше на 19 години. Живя до 19 години. И имаше рак на коремчето. Женските коти така образуват тумори. Ами аз го ефтаназирах. Много ми беше мъчно. Плакахме тук с мъжа ми, защото то стана част от семейството. Но само го освободихме от мъките преди смъртта. Щеше да живее още няколко дни и да от липса на кръв щеше да си иди. Тъй, че аз съм твърдо за ефтаназията. Mm-hmm. И ако имам възможност да разреша на децата ми или на който там е до мен, ако ми се случи нещо такова, някакви страдания преди смъртта, бих дала разрешение на близките ми да вземат такова решение. Като пожелавам на всички хора лека смърт. Да. Така един вид, като може би тук ми хрумна сега, като чух госпожата с това пожелание, да каже човек благодаря за пожеланието за лека смърт, но звучи така комично, нали? Но пък, вижте, чакайте да дам думата. Добър ден. Ало? Ало? Да, заповядайте. Чувате ли ме? Да, да, да. Заповядайте, кажете. Пак не мога да го издебя. Чувате ли ме? Чувам ви, да, кажете. Ало? Да, да, да. Аз искам да ви кажа за смъртта. Да, заповядайте. Аз лично съм го изпитал. Да. То в Юлил 2 глава, 28 стих, да, казва: в последно време ще изле от духа си на всека твар. Синовете, дъщерите ще пророкуват. Да. Юношите ще видят движение. И старците сънища. Аз искам да ви кажа мои сънища, но понеже няма много време, ще ви кажа само един. Да. Ние имахме къща, която ни вземаха за община. Да. И след време ние искаме да си я вземем. И подавахме молба до духа, но делото го губихме. Да. Аз се върна вкъщи, много огорчен, лея и чувам глас. Тих и нежен глас. Искате да се късат. Аз се разбрах на какво ми говори. Станах и от името на всички наши наследници обжалвах. Да, да. И го спечелихме делото. Те обжалваха до върховния съд, ние пак го спечелихме. Взимаме този документ и отиваме при тази затъзия, където спечелихме, и казвам: Бог да ви благослови. Да. Тя казва: ами аз съм вярваща. Взимаме документ с моята съпруга. Да. И той е така, отгледа всъщност от мои хора, но няма да го върна. Да. Той дето трябва да значи да спазва закона. Ама Бог като казва нещо, той го казва. Той се крепи живота на кмета, и живота на неговия баща. Зато лични уверения. А нашия Исус е казал: ако имате вяра колкото си напало зърно, бихте направили много. Така. Значи вяра нямаме. Трябва да искаме вяра. Точно така. Напълно съм съгласен с вас. Благодаря ви. Малко не се чуваше така на моменти, но
трябваше да изгасите апарата, за да не се получава това ехо. Така, вижте, обадиха се все пак доста хора. Заслужава си, мисля, да се замисляме по тези въпроси. За евтаназията вече чухме, нали, изказвания. Аз за себе си смятам, че би трябвало човека да няма такова самочувствие, че има право да се меси във всякакви работи и да дава, нали, да взема съдбовни решения, примерно за края на собствения си живот. Мисля, че правилното е да по природен начин или Бог да се грижи за тези неща. Иначе на тая основа ние можем да си позволим да се месим и в много други неща и общо взето се оказва, че нашата намеса не води до добро. Не води до добро, а може да стане и много страшно, може да се злоупотребява, защото ето имате, виждате много да убиеш себе си, а пък трябва, разбира се, и медицински лица там да има комисия за решаване на евтаназията, може да се злоупотребява с тези неща, може да стане страшно, нали? И подхлъзнем ли се по тази плоскост, никой не може да каже докъде би се стигнало. Така че по-добре да, някои граници трябва да ги запазим. Ало, заповядайте. Здравейте, колега. Здравейте. Не ви завиждам на аудиторията, слушам ви повече от половин час. Доста често се измества основната тема, да, която е зададена като въпрос. Да, да. Но айде да вземем прочутата сентенция на Декарт, когито ерго сум. Mm-hmm. Е добре, когато душата ми излезе, т.е. когато тялото ми умре, къде ми е душата, или да отидем пък при Платон и да казваме, че тя ходи от тяло на тяло, вмества се в кармачето преди раждането и така нататък и така нататък. Първо, темата е много сложна и голяма част от аудиторията, поне тези, които се обладиха, нещо не включват на същността на въпроса. Но да, така или иначе, аз читам, че понятието душа, да, е една проста съвкупност от това, което наричаме мислене и цялата част от емоциите, които всяка отделна личност притежава. Личност самото се разбира. Да. Така че за смърт, т.е. за безсмъртна душа, малко трудно да говорим и то в рамките на тези минути. Въпросът е изключително сложен и не знам, що сте го задали изобщо. Лек ден. Благодаря. Да, точно, а може пък дори точно, защото е много труден, да не отбягваме трудните въпроси. Зададох го, да, малко така голямо предизвикателство се опитах да отправя. Така или иначе, аз смятам, че всеки човек, се замислям, кой по-сериозно върху тези въпроси. Разбира се, няма голяма полза да мислим за смъртта толкова, нали, усърдно. Така сме устроени, така ни е устроено съзнанието, че ние забравяме много често за смъртта. Има някакви моменти, в които ни се напомня за нея. Слава Богу, че е така. Това е добре. Също е много добре това, че никой не знае кога смъртта се изправи срещу него. Аз наскоро слушах от една възрастна жена такава история за някакъв човек. Тя не се изказваше по своя народен начин. Наричаше смъртта умирачката. Умирачката, повтаряше го това много пъти и казва как разказа една кратка история, аз може, с нея и ще завърша предаването, нямаме вече възможност повече зрители да включвам, изтече времето. Та, някакъв човек, дошла умирачката при него да го, да му вземе душата, нали, да го умори фактически. Той обаче започнал да й се моли. Много ти се моля, ето току-що построих къща, пък още не съм я довършил. Моля те, така, остави ми още една година да поживея, за да... Това е така народна приказка, нали? Като народна приказка. Чувала я тази жена от... още по-стара жена от нея, която отдавна починала. И умирачката или смъртта
му направила така една, един реверанс или отстъпка и му каза, бонус му давам, давам му бонус една година живота още. Той човек успял, довършил си там, измазал стените, почнал да обзавежда, обаче като дошла точно след една година в същия ден, пак се появила смъртта или оная с косата, умирачката, дошла и пак започнала да му казва, ето дойде момента, трябва да те вземам. Той обаче пак започнал да и се моли за друго нещо там да довърши, може би мебели да си сложи или не знам какво. И за втори път тя му направила така отстъпка и му дала бонус още една година. И когато наближил срока, нали, изминала и тази година, този човек решил да надхитри съвсем смъртта и отишъл в гората да се скрие. Той знае, че тя ще го намери там около къщата му. Да, обаче смъртта го намерила в гората и тя разбрала, че той се опитва, нали, да проявява тарикатлък, нали, по нашенския си обичай. Ние българите обичаме така да правим подобни хитрини. И разбира се, му взела живота. Там няма как да се спаси. Нещо подобно има, между другото, това аз виждам така връзка и с мита за Сизиф. Бях си записал тук да ви разкажа някой друг път. А пък много хора сигурно са и запознати. Сизиф също се опитал да надхитри съдбата си. И пак станала там една дълга история, как го пуснали боговете, но само за един ден. Той дал обещание да се върне, след като е умрял, да се върне за малко, за да си довърши някои работи тук на земята. Между другото, има го и този момент, когато умре човек, може да се сети за някакви работи, които не си е довършил и да има голямото желание да се върне. Та Сизиф се върнал, искал да накаже жена си, той, неговата история е изключително интересна. Да, обаче като се върнал на този свят и знаел, че му остава само един ден, той видял със съвършено други очи този свят, нали, установил тази така невероятна красота на този свят и започнал, нали, всички мигове, които му оставали, да ги проведе на любими места, примерно на брега на морето, да усети отново греенето на слънцето, нали, духането на вятър и така нататък. И започнал да се разделя със света, но толкова му, нали, се възхитил от тази невероятна красота на тукашния свят, че забравил за обещанието си, дадено пред боговете, и не само един ден, а много дни се прощавал, така да се каже, с този свят. Тогава един момент с боговете се сетили за неговото обещание, изпратили Аполон да го вземе и да го замъкне там на това място, в подземното царство, където му били приготвили камъка. Знаете, Сизиф в вечни времена бута една огромна скала по един хълм и след това, като я изпусне, тя се връща до подножието и наново, и наново. Това е един такъв безсмислен труд. Това му било наказанието. Еми, благодаря ви за вниманието. Темата наистина беше трудна, но пък дано повече хора са се така позамислили. Има смисъл да се мисли по такива въпроси, защото това влияе много върху живота ни, разбирането ни за живота. Благодаря на всички зрители за участието. До нови срещи. Бъдете здрави!